Здравейте, това е Майнкрафт Джакпот. Да се надяваме, че е джакпот, защото тази седмица много ми върви. Така. И да започваме. Така, ще копаем на ето тук това място. Да се надяваме да открием скоро неща. Ще взема да купаем сам. Не си взех лопатата обаче. Кабелстоун. Или пък стоун. Не знам, мисля, че е кабелстоун. Редстоун! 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 Гасякто. Наистина си е джакпот. Редстоун! Само, че натам няма нещичко. Джакпот, братче! Гасякто! Бати! Случва ми се много пъти, но не път чак толкова. Глед, и още! Бати, якото! И лапис лазолит даже има. Не, това е жестоко, брат. Ох, много тъмно стана тук нещо. Лапис лазолит! Къде ми беше пътя, бе? Го е натам. Лапис лазолит! Супер, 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 супер. Тук много малко са ни оставили. Тук има още. И аз съм си взела факлите. Леле, наистина си е джакпот. Мале, още има гатиокто. Късметче, бе, късметче. Тъпо, че няма. И тук ли има? Ще да го изпусна. Жалко, че е само това. Тук нещо надолу не има. Диаманти. Копи, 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 копи. Супер, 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 супер. Такъв късмет наведнъж. Никога. Леле, страхотно. Супер, супер. Нямам повече. Колко диаманти? 9. Тъп. Аз не си взех. Кабелстоун не си взех. Мале са как ще изляза с 10. Дори пътят не ми е натам. Чайте, сега ще си взема още маничко. Джакпот! Yes, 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 yes. Не, мисля, че ще ми стигна. Аз имам също и каос. Пак какво? Да. Yes! Глед, 64. 63. Гасякото. Не. Суперско. Наистина си беше Майнкрафт джакпот. Така да си приберем нещата. Много ще се радвам. Тук няма място. Много ще се радвам и така в другия епизод. Не, няма да има друг епизод. В някой друг път, ако снимам, такава изненада да ми се падне. Надявам се и такава изненада наистина и други път да ми се падне. И така, това беше от мен. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, харесайте, коментирайте. И не мога да ви кажа да се абонирате, защото е само този клип. Не съм снимала друго. И добре. Това беше от мен, хора. Упс. И чао!